Първо благодаря, господин Петров, че се съгласихте за пореден път да ни обърнете внимание. Нормално е в края на годината всички да бъдат заинтригувани от това, което предстои в Левски. Първи въпрос, да очакваме ли нови трансфери и изненада от Панасбет, които помогнаха последните години поне с два знакови трансфера? За мен е удоволствие, че отново имам възможността да говоря пред вашата медия. По отношение на Левски и това какво предстои в трансферен план, това са въпроси, които трябва да зададете на спортно-техническото ръководство. Ние като генерален спонсор, Панасбет продължава да е плътно зад тях и да подкрепя всички техни инициативи, но по отношение на това какво предстои в спортно-технически план, това са въпроси изцяло. Бихте ли подкрепили евентуално нов трансфер, ако се наложи вие да съдействате финансово, както стана с Роналдо, примерно? Както вече споменах, ние сме с един плътно зад клуба, помагаме с каквото можем, отворени сме с всякакъв вид дискусии, така че това са неща, които тепърва предстоят да бъдат обсъдени между нас и ръководството на клуба и да бъдат взети решения. Как стоят нещата с НАП? Много са противоречиви информацията. Ами, видяхте и след общото събрание, ръководните фактори в Левски излязоха и казаха това. В момента се водят разговори, помолиха за медийна тишина, тъй като тези неща наистина имат нужда от спокойствие, за да бъдат решени по правилния начин. Аз вярвам изцяло в ръководството на Левски, ще намери най-добрия начин за решаване на този казус. Собственото могат да бъдат спокойни в тази насока. Естествено, че могат да бъдат спокойни, доколко в момента ръководството активно работи по този въпрос. Това е на дневен ред, така че аз вярвам, че съвсем скоро време ще има план за решение на този проблем. Не мога да не ви попитам, защото от някои дни все пак, нали, виждам какво се появяват в медиите. Левски подготвя мощна селекция. Това няма как да стане без вашето съдействие. Вие знаете, медиите имат право да пишат каквото решат и каквото намерят за добре. Докато не излезе нещо официално от клуба, ще се работи по някакъв конкретен трансфер или ще се работи в конкретна политика, ли, всичко друго е в сферата на спекулация. Не е лесно да си спонсор на Левски, има си и положителните неща, но има и негативи. Със сигурност, както във всяко едно нещо, има си и плюсове, има си и минуси, но плюсовете със сигурност са много повече. Левски е най-голямата марка, най-обичаният отбор в България, така че за нас продължава да е привилегия да бъдем част от клуба. И последно така в тази насока, докато говорим за Левски, в крайна сметка сините имат финансовата стабилност, има подкрепата, вие сте също доволни това, че сте марка в най-знаковия български клуб. До кога може да продължи това сътрудничество? Това сътрудничество към момента си продължава по сроковете, които заложихме още преди вече над 3 години, повече от 2 години сме генерален спонсор. Има си ясни срокове в договорите, които са заложени. Към момента и двете страни изпълняват по прекрасен начин задълженията си. Вярвам, че това е едно по-скоро сътрудничество с двете страни. Панасбет доведе в България Луис Гарсия Мориентес, Гайска Мендията. Да очакваме ли още изненади? Да, естествено, това е част от партньорството ми с Ла Лига, от което ние сме много горди. Ние сме първият техен партньор в рамките на Европейския съюз. Видяхте, направихме освен на гостуванията на Гайска Мендията и на Фернандо Мориентес, направихме още доста активности, които вярвам, че зарадваха голяма част от феновете на испанската футболна нация. Благодаря.